Драги зрители, искам да ви кажа, че за мен е изключително удоволствие в един от, може би, последните летни дни. Тук до мен да е Анна. Здравей, Ани, радвам се да те видя. Здравей, Лили, аз също се радвам да те видя. Благодаря за поканата. Разбира се, имаме и повод за тази покана, а това е именно най-новата ти песен и последен видеоклип. Нека сега разкажем на нашите зрители и твои фенове малко повече за нея. Много съм щастлива, че песента Ти черпиш вече е факт. Музиката и аранжимента ги написа Артур Надосян, специално за мен, за което безкрайно много му благодаря. Текстът е мой, тъй като на всички мои участия по няколко пъти всички почитатели и фенове искат да изпея на здраве за рождение Калдриго на живот. Затова реших и тази песен да бъде в същата тематика, защото хората обичат да се забавляват, да купонясват точно на този тип музика. А и песента е веселяшка, всеки повод може да се черпят хората с тази песен, което много ме прави щастлива. Чуваме едно диапазонче, откъде всъщност си идва това нещо? Може би от година и половина насам всички мои приятели започнаха да ми казват Анна Диапазон, диапазонче заради Фейсбук, понеже във Фейсбук съм Анна Диапазон. И всички мои приятели започнаха да се обръщат към мен с диапазонче, какво става, диапазонче, здравей, как си, и вече Ани не съществува. Вече си диапазонче. Да, и тъй като Артур така беше част, свидетел на това как ме наричат, той реши да го включи в песента и стана закачка, решихме да го оставим. Безкрайно искам да благодаря на екипа, с който отново работих за видео за снимането. Режисьор на клипа е Костадин Кръстев Коко, за което безкрайно му благодаря. На Джули Ангелова за прекрасния грим, на Виктор за хубавите прически, на Красилия безкрайни благодарности. Благодаря на всички хора, които взеха участие в този проект. С Артур решихме да има живи инструменти в песента, за което безкрайно благодаря на всички музиканти, които взеха участие, саксофон, тропет, цигулка. Мисля, че песента стана много хубава, много се харесва. Вече чувам отзиви, че песента се харесва. И същевременно, заскоко направихме и фотосесия съвместна. Как се работи с него? Изключително приятно се работи с Коко. С Коко се познаваме, може би, вече от 6 години. За първ път работих с него, когато трябваше да направим фотосесия за третия ми самостоятелен албум «Най-лоша, най-любима». Той направи обложката. От тогава заработихме заедно, много добре си паснахме. Само с един поглед се разбираме кой какво иска да направи. Също така той е за втори път работи с него като режисьор. Предишната песен «Как се ги избирам» също той беше режисьор съвместно с Краси Илиев. И много лесно, много приятно се работи с професионалист като него, за което хиляди благодарности. Каза, че сте работили за третия албум. Няма как да не те попитам сега. Би ли следвал още един твой албум? Тази година правя 10 години на сцена и в Диапазон Рекърдс. Затова с моя продуцент решихме да отбележим празника подобаващо, да издадем един The Best албум, в който да включим няколко нови песни. И тук е момента да кажа, че ще направим и балада, тъй като страшно много мои фенове и почитатели искат да направя балада като една любов си отива, веднъж да съм чужди дим над водата. Вече работим по този проект. И мислим, до края на годината силно се надявам да бъде факт вече, да го отбележим както трябва този празник. А ще направите ли видеоклип към тази балада? Да, със сигурност ще направим видеоклип, тъй като аз рядко снимам видеоклип на песните. На последните две песни нямам видеоклип, затова на тази сигурно ще заложим и ще снимаме видеоклип. Като каза, че ще отбележите освен с албума, мислили ли сте за промоция, за коктейл, нещо такова по-грандиозно събитие, 10 години, това е дълъг период на сцена. Да, да ти кажа, минаха неусетно тези години, 10 години. Аз израснах в тази фирма. Безкрайни благодарности на Ненчо Касъмов, на Дали Иванова, които винаги се до мен и ме подкрепят. Да, мислям да го отбележим, дали ще е с коктейл, дали ще е промоция, може пък и двете да ги направим. Мислим да е нещо наистина интересно, грандиозно. Все пак 10 години не са и малко, но искам да оставя да има изненада така, да ни издаваме много неща. Добре, няма да те питам тогава да ни издаваш за песните, колко ще са нови и така нататък. Нека го оставим зад колисите, нали така? Точно така, за да има още какво да разказваме.
Преди малко си каза и Facebook Анна Диапазон, така че твоите фенове вече със сигурност ще те нападнат и там. Как прекара лятото? Работейки, не съм спирала да работя цяло лято. Тази година няма да почивам. Живот и здраве, след като излезе The Best албума, мисля тогава да си взема малко почивка и да продължавам напред. Аз мисля, че тази почивка ще бъде напълно заслужена за теб, защото наистина с този албум всъщност ще припомниш на своите почитатели колко хубави песни направи през годините. Няма как да не ти пожелая успех. Надявам се съвсем скоро да излезне и най-новата ти балада, както и видеоклипа към нея, и ние да бъдем на снимките на Мейкинг. Разбира се, задължително. Какво ще пожелаеш на зрителите на Фен ТВ? Пожелавам ви първо да сте живи и здрави, може и банално да звучи, но здравето е най-важно и ви пожелавам всеки един ден да е празник с Фен ТВ. Тая вечер ти черпиш музиката, поръчваш най-доброто пак.